въпреки че има една теза, че всъщност насилието е изява на бесилието, но така или иначе човека, който е обект на насилие, той винаги е жертва. Този човек, на него не му остава нищо друго, освен съзнавайки нещо, което казах с това, че отмъщението, че възмездието е единствено предназначено на Бога, остава очакването от Бог да се намеси в такъв тип ситуации. И Бог вероятно се намества, но се намества по негов си начин, който много често е недостъпен за нас човеците. Божията справедливост и правда не е човешката и обратно. Така че по никакъв начин не смятам, че пък и може би не е редно да мислим, че насилник остава ненаказан, а че този, който е жертвата, някак си е забравен от Бога. Ами не, според мен доказва го целият исторически процес, който ниневиите умират и изобщо нимродовците умират, защото като каже Ниневия, този град е установен и в голяма степен организиран от Нимрод, поне такова е преданието. Така че когато говоря за Ниневия и за Нимрод, визирам злото, злодеянието, насилието, което съществува в човешкия свят. А това насилие определено е победено и бива побеждавано постоянно, и то с Божията помощ. И всъщност Новия Завет до голяма степен, въпреки тези двете неща, които споменах в ранния период на Новия Завет, Новия Завет като учение, Новия Съюз, както се казва в книгата на пророк Иеремия и в посланието до евреите, този Нов Съюз до голяма степен осъмисля идеята за насилие в една по-различна перспектива. Сега няма да се спирам на думите на Христос за това, за око за око и за зъб и за любовта към ближния. Това са неща, които ние всички християни знаем. Но така или иначе в Новия Завет вече различният културен и социокон текст пораждат съвсем други взаимоотношения, които типичното старозаветно насилие някак си няма и почва за него. Няма го и в тази бруталност, която го има в Стария Завет. Сега, нека да не забравяме обаче, че Стария Завет, както казах, е старозаветна литература, като цяло е по-скоро подчинен на съвсем други правила и принципи. И много често тези разкази не са ни разказани, за да се почетае идеята за насилието, а много често насилието е просто гарнитура, притурка към основния разказ, който разказва за нещо, за дадено место, за дадено явление, за дадени трудности при вземането на земя, обетованата земя и така нататък. Нека не забравим обаче, че старозаветните категории са наистина доста по-различни. Лошият човек, Стария Завет, не е човекът, който те е погледнал накриво, или който ти е направил забележка, или който не е добър колега. Лошият рашата, това в Стария Завет е нечестивица, беззаконника. Това е човек, който не се съобразява с Моисеевия закон. Преведено на наш съвремен език, в наше време той би бил равен на престъпник. Някой, който престъпва нормата, закона. Трябва да избягаме малко от емоциите и да се опитаме да ги вкараме нещата, дори ако ще ти в малко правен контекст. Защото ние в някакви детайли старозаветните представи за емоция, за положителна емоция, отрицателна емоция, много трудно би могли да влезем в такъв свят. Ние можем да влезем в света на изпълнението на закона и неизпълнението на закона. Едното те прави справедлив, цадик, праведник, а другото те кара да станеш злодей, ръжа и последствието обикновеното убият с камъни. Ясно, няма кой знае какви варианти други. Докато в наше време вече говорим за нюансиране на емоциите, чувствата, възприятията, усещането и така нататък. Така нататък нещата са вече доста по-сложни. Връщайки се в старозаветния свят, обаче ние не можем да отидем с въоръжение там с нашите представи, с нашите методи, с нашите настроения.
Затова и би било доста така некоректно да разсъждаваме върху тоягата и сина от наша гледна точка. Трябва да отидем там, да видим в това време как са мислили, какво си представили, за какво е служила тоягата и така нататък. И тогава да разберем какъв е истинският контекст на казаното. Така че в този смисъл трябва да бъдем доста внимателни, особено когато осъждаме нещо като равно. Това е неприемливо или това е непоносимо. Някой път не е така. Просто защото е различен света. Богът е един. Той е този, Отецът на Христос. И да остане за новия завет. Не Богът е различен, но човеците са различни. И от тук вече, поради факта, че човеците са различни, Стоян Златоуст има една много красива метафора, че Духа Божий се снизхожда на човеците. Тоест, всеки един различен етап от човешкото развитие, от развитието на творението, Бог осъзнава колко високо е творението и Святия Дух минава точно толкова над него, колкото му трябва да мине. Тоест, ако на старозаветния човек му е трябвало много познание, тоест, обратно, ако старозаветния човек с познаването на Троица е имал опасението да изпадне в един политеизъм и Бог е осъзнавал тази човешка немощ тогава, естествено, че няма да му се даде, ще му се даде определени напътствия, че имаме една множественост от Бога, да сътворим човек по наше образ и подобие, да слезем и да разрушим. Бог говори за себе си в първолице множественост. Нали? Това са навици, които човек почва да разсъждава, но не е готов още да приеме идеята за Бога. В целия Стар Завет няма представа за въплъщение. Значи Бог е хубав, рошав, космат, брадат, всякакви характеристики има Бог. Любяш, мразиш, наказваш, обичаш кръвта, гнева му тече от ноздрите и така нататък. Но Бог няма плът. Басар няма Бог. Плътта на еврейски басар не съществува. И си представете, идва Христос и казва, аз съм въплътенен Бог. Опа! Цял живот някой ви е учил, че няма такова нещо. И в един момент идва Христос и казва, как ще го приемете? Няма го приема. И за това им е било трудно. Така че Богът си един и същи. Човеците се променят, променя се тяхното познание, тяхното усещане. Представете си, кой в старозаветно време би могъл да говори за Бога като енергия? Мита тази дума не съществува тогава. В еврейски език няма думата свобода. Не съществува и до ден днешен, това в библейски еврейски език. Тоест няма такава дума. Тоест тези думи, тези явления, те са късни. Човек, познавайки тях, започва да придобива и друг тип познания за Бога. Така че Бог е един и същи. Променят се човеците, променят се техните взаимоотношения, променят се представата за семейство, променят се представата за взаимоотношения деца, родители. Аз тук като гледам недостък с полупишиви като мене. Приятели, кога сме говорили за пубертет едно време? Кога са били? Към мен никой не е бил чувствителен, защото аз съм бил пубертет. Сега, каквото и да направим, внимавайте, те са пубертета. По едно време бях направил гостова от дружество срещу пубертета. Ти каквото да направиш, си си грешка, защото те са пубертета, децата. Сега, явно това са нови реалности, които променят човеците и Бога си е същия, но предизвикателството е към нас, ние как се променяме. Ниневи винаги ще има, елисеевци, които имат някакви по-особени способности и възможности, могат да насъскат две мечки да издадат един парламент, примерно. Така че в този смисъл Божественото винаги ще съществува. Ние човеците се променяме, приемаме го по различен начин и се променя и контекстът, естествено. Христос ти дойде да каже, аз да направя нещо ново. Той каза, аз дойдох да изпълна закона. И няма да премине небето и земята, докато не се изпълни казаното за мен в закона, пророците и писанията. Това са негови думи. Той не идва да наруши закона. Тоест това, което е постановено в Стария Завет, е такова, каквото е. Ние сме го преживяли, нашите предшественици са го преживяли. Сега ние живеем в друго време, със същия Бог, в други взаимоотношения.